Вече 5 години две културни институции от старата столица си сътрудничат в областта на творческото писане. С помощта на библиотекарката Бисера Дживодерова от читалище Надежда, ученици от хуманитарната гимназия усъвършенстват уменията си по писане. От кога съществува този литературен клуб? Значи, това е клуб по творческо писане Главна буква. Основахме го по моя идея през януари месец 2018 година и целта на този клуб е да запознава учениците от хуманитарна гимназия с български поети и писатели, по голяма част от тях с великотърновски поети и писатели, защото те са в града, и всеки от тях да им разкаже как пише. Какво среща като трудност при писането си, как избира заглавие, как попада на тема, за какво да пише. Просто спецификата на писането да ви стане по-ясна, защото вашия бъдещ живот ще бъде свързан с писането. Наскоро излезе първата книга, тя е сборник с разкази, но тя пише и чудесни стихове. И тя ще ви разкаже как е прописала, какво я кара да пише, как пише стихове, как пък пише проза, кое й харесва повече и как е издала първата си книга. Благодарим ви много за информацията. А какво ще очакваме до година? Ами, да си пожелая, че през 2024 ще успея да доведа някой известен български писател, да се срещне с вас и пак ще ви запознавам с великотърновски автори и ще учите от тях как се пише и как се издават книги. А има ли много посетители в литературния клуб? Ами през годините много ученици минаха през този клуб по творческо писане. Две от ученичките спечелиха национални конкурси. Едната спечели национален конкурс за издаване на любовен роман и издаде първия си роман, Ива Георгиева. Тя е вече студентка в Пловдив. Другата участва с едно есе в конкурс Ако спасиш един човешки живот, спасяваш цяла Вселена, и получи втора награда. Не знам тя какво следва сега, Филис. И имаше и в областния конкурс на регионална библиотека участници от клуба по творческо писане. Надявам се и за в бъдеще ученици от хуманитарна гимназия да участват в национални и регионални литературни конкурси и да печелят награди.